Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Темата на днешното предаване, поне в първата му част, ще е свързана с скандала на деня, така да го наречем. Нещо, което сигурно вече сте запознати от всички медии, а именно темата Техноимпекс и каква е ролята на Корнелия Нинова в приватизацията на това дружество. При мен в студиото е Антон Тодоров, бивш народен представител от ГЕРБ, журналист, човек, който борави с документи и изнесе скандални неща. В същото време днес госпожа Нинова отговори с нейни документи, но в крайна сметка не може да има две истини. Трябва да е една. Нали? И за това днес ще разследваме каква е истината за Техноимпекс и Корнелия Нинова. Ако искате, господин Тодоров, първо да видим едно по-старо нейно изказване пред BTV, 15 ноември, защото това е тема с развитие, където я попитаха за Техноимпекс, в крайна сметка, как... Нека да чуем въпросите на господин Хекимян и отговора на госпожа Нинова. Тези 65 000 лева сте получили, след като сте продали 7200 акции от Техноимпекс. Как ги купихте обаче тези акции? Кога ги купихте? На колко години бяхте, когато ги купихте? Откъде имахте парите? Колко струваха? Помните ли всички тези детайли? Колко струваха, не помня. Купихме ги 99-та година, заедно с всички, които работехме в Техноимпекс. Но това е лесно да се провери. Дайте ми възможност, ще ви го предоставя. Не ги помня. Това е било преди 20 години. Какво искате да изчистим? И в предизборното интервю, което бях. Как ще го изчистим? Тази сделка е проверявана три пъти от три различни прокуратури, три различни главни прокурори. Така, и господин Тодоров, вие... Мисля, че вчера излязохте пред медиите, може би за да и напомните, защото наистина госпожа Нинова каза, че не си спомня кое колко струва, може би за да и напомните кое колко струва и как се е случило. Ако искате няколко думи, след което ще чуем и днешния отговор. Първо да кажем, че госпожа Нинова наистина е последният човек, на чиято дума трябва да се доверяваме. Както казваше един мой приятел, на нейното въже аз не бих се спуснал в кладенец. Тоест много е афиф, не е здраво. Думата и не тежи. Ето отговора на главния прокурор на питане от Десислава Атанасова по повод нейното твърдение, че три пъти е проверявана тая сделка. Директно чета за зрителите на Алфа. Считано от момента на сключване на договора за продажба на дружеството, 13 януари, е изтекал срок от почти 18 години, през който, сега внимание, не са подавани сигнали, не са извършвани проверки и не е образувано досъдебно производство относно приватизационната сделка. Сега, тя се позовава на следващия текст, който пише, че с резолюция на апелативна прокуратура от указания, така съгласно или какво си, постановлението на Софийска градска прокуратура е потвърдено. Да обясним, че 2016 година така господин Борисов предприе чрез икономическа полиция, ДАНС и прокуратурата едно разследване на част от приватизационните сделки, така че става дума за това. Но в този период, който тя визира, периода 99-та, 2000-та, 2001-та, 5-та, 6-та, 7-та, главният прокурор, ето подписа на главния прокурор. Ако неговия подпис не е достатъчна гаранция, аз не знам кое е в България, би могло да има по-голяма тежест от подписа на главния прокурор. Искам да изчистя преди да навлезем в детайлите и още една неистина, която госпожа Нинова каза, очевидно си заслужава ония прякор, който и лепнаха. Тя каза, че има само апартамент от 89 квадрата, който била взела с кредит. Да. И ето сега аз показвам за зрителите на Алфа нейната декларация. Корнелия Нинова, Министерство на икономиката, като заместник министър, тя декларира своето имущество. И какво пише на първо място? Ателие, но това не е ателие Обущарско или ателие на някой шивач. Става дума за огромен апартамент, ателие, 125 квадрата, разгърната, застроена площ. 125 квадрата. Коя година е придобит? 1999 година. Внезапна загуба на памет от госпожа Корнелия Нинова. А долу виждаме нещо 23 квадрата. Това е гараж. Същата година се взема гараж 23, прощавайте, аз съм живял гарсониера 31-2 квадрата. Той е гараж, е колкото, кажи речи, една гарсониера. Аз доколкото разбрах, тя има закупила с заем апартамент от 89-та квадрата и 4 квадрата гараж. Ими, да, има... Това разбрах. Аз показвам собствената декларация. Сега, ако разрова е тая купчина от документи, ще ви покажа от имотния регистър на коя дата е направена, с кого е направена покупко-продажбата, всичко. Часа, когато е направена. Искате ли преди това да я видим части от, нейното изказване днес? Един вид нейно опровержение, след което
пак ще коментираме. Да, това да е много хубаво контрапунктиране. Тя казва и ние показваме. Точно така. Така е редно, да. Mm-hmm. Да я видим. Не са подавани сигнали. Лъжа номер едно. Подаден е сигнал от КТ Подкрепа, подписан от Тренчев. Виждате го от документ номер 3, в който Софийската градска прокуратура уведомява сигналоподателя или жалбоподателя КТ Подкрепа за действията си. Не са извършвани проверки. Лъжа номер 2. Виждате от документ номер 3 на Върховна касационна прокуратура. 2001 и документ номер 3, че са извършвани две такива, плюс финансова ревизия. Заключението от всички тези проверки в годините ви го прочетох. Не са намерени данни за извършени престъпления и са прекратени. Сега Нинова пита. Кой лъже? Уважаеми ГЕРБ, защо лъжете? За Техноимпекс и за Корнелия Нинова. Ето сега Нинова пита. Даже ето, остане нейния въпрос. Аз няма. Забележете, че ние се позоваваме на отговор на главния прокурор. Тя обаче не смее да каже главния прокурор лъже, защото знае какво би могъл да направи той, ако внезапно получи прилив на желание за справедливост. А това, което ще покажем след малко, то наистина не зове, то крещи за справедливо отношение от страна на главния прокурор. Проблемът е един единствен и той е написан в отговора на главния прокурор. Той казва, минала е давността. И сега, ако българите искат да разберат кой е и на каква дълга или къса веришка на своите кукловоди е бил през годините, трябва да наблюдава БСП как ще гласуват по въпроса за падането на давността по приватизацията. Защото, повярвайте ми, това, което ще покажа след малко, то директно би могло да послужи на прокуратурата за много сериозно разследване на тази сделка, защото има отговори на въпроси, които хората си задават, които сигурно и прокуратурата си е задавала, или по-скоро трите инстанционни производства, в които РМД-то е съдено от Агенцията за следприватизационен контрол и които през годините не знам дали са имали достъп до тези документи. На мен ми е струвало 2 години да събера цялата тази документация. Готов съм безвъзмездно да участвам наравно с ДАНС, Икономическа полиция, прокуратура. Така, да кажем, че отговора на главния прокурор е този, който казва, че не е имало такива проверки. Ние няма как да направим проверки и няма как да бъдем обвинявани в лъжа, при положение, че се позоваваме на официално писмо на главния прокурор. В момента Корнелия Нинова казва косвено, Сотир Цацаров лъже. 3 пъти е излъгал, едва ли не. Мен много ме вълнува господин Тодоров, тъй като тя е била на 28 години, когато се случва. 69-та година е, когато участва в приватизацията на Техноимпекс, след което си купува и такива скъпи жилища. Горе-долу на моите години, пък аз нямам възможност да си купя дори 4 квадрата гараж. Интересно ми е, откъде идват приходите за закупуване на акциите в Техноимпекс, за закупуване на тези имоти, тъй като тя каза, че не си спомня колко е струвало. Ами, аз помня много добре, ще ви кажа накратко цялата сделка. Корнелия Нинова завършва средата на 90-те години право и започва работа първо в Софийска община, след това работи малко в следствието, после работи в БТК. Работата в Столична община е запознава с един човек, който се казва Александър Тасев. Той е човек СДСР, който 97-ма година, след като изборите на 19 април бяха проведени, ОДС спечели 52% подкрепа, 137 депутати, цялата власт. И започна да събира всякакви хора, които назначаваше на определени позиции, които се биеха в градите, че са седесари. Партай геносите такива, които вероятно и Корнелия, макар че не е била член на СРС, е била от близкия кръг на тези хора. Александър Тасев е човека като заместник министър, който гарантира за нея и я привлича и я поставя на това място. Не е Иван Костов лично. Това да го изчистим, да се знае. 97-ма година Корнелия Нинова лятото е назначена за изпълнителен директор и член на борда на Техноимпекс. Същевременно, месец по-късно е назначена в борда на Техноимпорт-Експорт, второ външно търговско дружество. От 10-те работещи по това време с реални пари и дейност, значи тя оглавява едното, влиза в борда на Техноимпорт-Експорт, второто, а нейният съпруг на 5 декември 1997 година е назначен в борда на Минерал Импекс. Тоест, 1/3 от задграничните дружества са в ръцете на семейство Импексови, аз така ги наричам.
Двамата са голи като соколи, прощавайте ми тази препратка към българските така приказни герои. Нямат нищо, живеят в квартал Сухата река, в панелка и само две години. Имат качества и... Да, но... Имат качества, защото ако погледнем дейността на дружеството, то се занимава с много специфична дейност и неща. Но две години по-късно тя си купува този голям апартамент. Разберете, това е ключа към нещата. Защото ако в същото време си купил и акции, 98 година създават в края на 98 ремелето, който трябва да приватизира Техноимпекс, няма една година, 5-6 месеца по-късно, тя започва да купува първоначално 33% от акциите в ремедето, което купува предприятието външно търговското Техноимпекс. Защо 33? Защото законът тогава е позволявал горната граница да бъде тази. Тя става на практика главатаря в ремедето. Постепенно започва едно лавинообразно увеличаване на акционерното й участие. 3300, 4000, 4995, 5550 до 2005 година, когато юни месец, един месец преди тя да стане заместник министър на Румен Овчаров, тя вече има 7260 акции или 48% от акциите в ремедето, което притежава Техноимпекс. Ключов въпрос. Откъде са парите за тези акции? Прощавайте, ма тук има документи, нямаме време да разровя всичко, но го казвам, защото съм го проучил. Мога винаги да го покажа, когато трябва. Акциите първоначално са по 10 лева на акция, в последствие стават по 65 лева на акция. Вече вие ако имате 7200 акции по 65 лева, става дума за десетки хиляди левове. А че хем купуваш акции, хем купуваш апартамент, гигантски, в който да си разиграва коня, казано образно, хем купуваш гигантски гараж, 23 квадрата. И това са 150 квадрата, жилищна площ. Как се купуват в уния времена? Помните, ако не помните, сте млад човек, аз ще ви кажа, 98-9 година майка ми вземаше 30 лева пенсия, а средната заплата беше под 100 лева. А това беше? Доколкото разбрах за Техноимпекс от днес, е, че едва ли фирма го е закупила. Е, ремедето. Да. И... ремедето, в което тя е основен акционер. Значи, и тя започва... Представете си го така. Това е Техноимпекс, външно-търговската фирма. Това е работническо-менеджерско дружество. Особена юридическа формула, която беше измислена от БСП преди Костов, по времето на този Жан Виденов. Обаче след това приета на въоръжение, така да го кажем, за приватизация от Костов, понеже много им хареса. Клиентелизма, с който се славеше онова управление, много удобно припозна формулата РМД, с която можеш да купиш активи буквално за нищо. Тоест, тя е главен акционер на РМД-то, което купува външно-търговската фирма. Това трябва да се схване. Да, затова ви помогна да го обясните отново, защото говорим за човек, който вие заявихте, че бил, как казахте, гол като сокол, нали? Тя самата си го признава. Не разплава с финансови средства. Вижте, има едно... за две години нещата се преобръщат. Има едно култово интервю с нея. Тя рядко дава интервюта в списание Биограф пролетта на 2016 година, където тези неща тя самата си ги признава. Че са нямали пари буквално да ядат, че Александър Тасев е човека, който е вкарва на тия позиции. Тя си го признава. И за други неща, но това ще говори след това. А вие имате ли предположения откъде са парите? Нямам представа. Мога да изложа хипотеза. На 20 ноември 1998 година е учредителното събрание на РМД-то, което купува външно-търговското дружество. На това учредително събрание Корнелия Нинова, ето сега искам да покажа този документ, е упълномощена от няколко много интересни фигури да бъде техен представител. Ето, четем пълномощно от подписания Стайко Димов Стайков, упълномощавам Корнелия Нинова да ме представлява на учредителното събрание за създаване на акционерно дружество с цел участие в приватизацията на Техноимпекс. На събранието, сега забележете, да гласува за учредяването, като запише акции за участието ми в капитала на дружество в размер на 5 милиона лева, това са неденоминирани, т.е. 5 хиляди лева, но не по-малко от 10 хиляди. Да гласува за приемане, да гласува по избора на надзорен съвет, по своя преценка, така, така, така. 20 октомври 1998 година е пълномощното, месец по-късно е самото създаване на РМД-то. Обръщам внимание, кой е човека, който упълномощава Корнелия Нинова? Този човек в момента ето на работа в Либия като ръководител бюро на Техноимпекс в Триполи, Либия. Хипотеза.
този човек, възможно ли е да е имал, примерно, събрани парички, или пък да е използвал пари, хипотетично говоря, нали, не твърдя нищо, от бюрото, и да е дал тези пари на Корнелия Нинова, като да изпълнява функцията на така подставено лице. Те разполагали ли са с финансови средства в това бюро? Както имах възможност да подчертая, Техноимпекс е било едно от най-валутно изпълнените дружества. Четем служебен доклад на Николинка Симеонова Приходанска, дипломиран експерт-счетоводител, относно резултатите от проверката на годишния счетоводен отчет за 1998 година на Техноимпекс. Изпратено до съвета на директорите на Техноимпекс, копия до Министерство на търговията и туризма. Апропо, половината от тия документи съм ги взел по СДОИ, по закона за достъп до обществена информация, от самото министерство, така че на зрителите да им е ясно, че техният произход на тия документи е ясен, автентичен и проверим. Няма казал рекал. В този доклад за годишния счетоводен отчет да видим какво пише госпожа Приходанска. Паричните средства към 31 декември 1998 година. Да отворя една скоба. Това е две седмици преди приватизацията. Ако погледнем договора, който нося, на 13 януари 1999 година е подписан договора, а тук доклада е към 31 декември, т.е. 14 дни преди подписването на договора, две седмици. Паричните средства към 31 декември 1998 възлизат на 1 милиард 826 милиона 734 хиляди лева. Да кажем, че това е преди деноминацията на лева. 1 милион. Махаме 1 милион 826. Почти 2 милиона е имало реални пари. Тези пари вземат 62% и половина от актива. От активите на фирмата, които са близо 3 милиона. От какво се състоят тия пари? Паричните средства в левове са едва 5046 лева, нямат и процент. Парични средства в валута. 1 милион 821 хиляди 688. Почти 100% са във валута. И сега вижте най-важното нещо какво е. Както се вижда от паричните средства, само 669 хиляди или 36% са по разплащателни сметки на дружество в България. Останалите парични средства от 1 милион 157 209 или 63-34% са в каси и банки в чужбина. От тях най-много са в Либия. В Либия кой управлява? Лицето Стайко Стайков, който упълномощава Корнелия Нинова да купува акции, ръководител бюро на Техноимпекс в Либия. Значи ръководителя на бюрото, което има най-много налични средства, 812 хиляди, упълномощава Корнелия да купува от негово име акции. Така, втория, който упълномощава Корнелия Нинова, се нарича Соня Илиева Стайкова. Тя пак работи в Триполи в Либия. Знаете ли на каква позиция? Счетоводител, отчетник, касиер. Понеже има съвпадение в фамилията с предишния. Съпруга, да. Така ли? Упълномощавам Корнелия да купи от мое име акции за участие в капитала. Значи, либийското дружество, което има най-много кеш пари в каси и банки в долари, двамата най-важни хора там, ръководителя и счетоводителя, отчетник, които са и съпрузи на това отгоре, упълномощават да купува от тяхно име. Така. Освен в Либия, на второ място като най-кеширано е бюрото на Техноимпекс в Марокко. 170 хиляди долара. Айде сега да видим другото пълномощно от кого е. Иван Лазаров Томов. Каква позиция заема другаря Томов? Ръководител бюро в Рабат, Марокко. А. Упълномощавам Корнелия Нинова, същите пак параметри. Това е сигурно чиста случайност. Аз не твърдя нищо. Тези хора сигурно така от добра воля са решили да... Тоест хипотезата е, че финансовите средства може би идват от чужбина, така ли? Ами, вие го казвате, аз нищо не казвам. Предполагам, не мога да... Защото наистина е интересен. Еми, аз ви давам фактите. Разбере. Знаете, това е къртовски труд да се добере човек до тия документи, да ги прочете, да ги систематизира, да подчертае важните неща и да извади сублимат, който да бъде лесно. То може само да предполагаме. Истината е, че госпожа Нинова трябва да отговори. Ами тя отговаря как? Като казва ни истини. И се опитва да хвърля мъглевина. Искам само да покажа какво е било имущественото състояние на дружество Техноимпекс. Значи през 1998 година активите на дружеството възлизат на, това са 2 милиарда, както казахме, 2 милиона днешни пари. 2 милиона 926 106 лева. Близо 3 милиона е имало активи. Сега, за да покажа... Не си зададоха въпроси за това нещо. Къде са, нали, къде са активите от 3 милиона лева и доколкото разбрах, тя отрича да има от такива.
Ами нали че те документа? Значи, тя не показа нито един документ. Тя говореше някакви папки около някакви неща. Нека да покаже документ, който да опровергае това. Това е служебен доклад, който е изпратен до съвета на директорите, до Министерство на търговията. От дипломиран експерт, който е авторизиран от Министерство на финансите с диплом за това нещо. Правният анализ на Техноимпекс. Правният анализ е нещо на базата, на което се прави приватизация. Тук няма Корнели, ако ще Господ да слезе, правният анализ е това, което трябва да се говори. И вижте какво пише в него. Значи имат имот в София, който държи цели два етажа в, на сградата Калоян 8. Това, между другото, е същата сграда, в която беше Кореком. Имат имот в Зимбабве. И сега ще ви покажа имота в Зимбабве, когато е придобит 89-та година само земята, която е 2 декара и половина, колко е струвала. Това е превод от нотариалния акт за прехвърляне на този имот в Зимбабве през адвокатска фирма Кантори Цимерман, практикуващи адвокати в Зимбабве, в Хараре, където пише следното нещо, че парцела земя, представляваш близо 2 декара и половина, е купен през 16 февруари 89-та година от Техноимпекс за сумата колко? 400 000 долара. След това върху него е построена, две сгради са построени двуетажни, така че това нещо по оценки в правния анализ е някъде около милион, само като долари в Хараре. И в тази връзка не е ли преклено малко сумата за приватизация на Техноимпекс с оглед на тази собственост, която изборихте? Искам да покажа и договора и ще ви отговоря на въпроса. Ето го самия договор за приватизация от 13 януари 1999 година. Техноимпекс 98 в лицето на Корнелия Нинова купува. И сега тук настъпва най-важната част. Цена и начин на плащане. Общата покупна цена е 700 000 щатски долара. Човек се казва, бива нещо сериозно. Обаче почва след това окастренията. В деня на сключването на настоящия договор се плащат 10% в размер на 70 000. Остатъка от цената в размер на 630 000 долара се изплаща за срок от 10 години на равни годишни вноски. Сега, такива как да ви кажа, параметри на сделки бяха само за избрани. Първо, пак казвам, народния фолклор кръсти ремедетата разбойническо-ментърджийски дружества. С пълно основание, като гледаме документите. Второ, не можеше всеки да отиде да приватизира по този начин. Хората, които трябваше да бъдат пуснати на терен да приватизират по този начин, те бяха подбирани. Те бяха подбирани по приятелски, по братовчетски, братовчели, всички сме братовчели, знаете тая фраза на Костов. Така че Корнелия Нинова да не се прави на интересна, и да твърди, че едва ли не е ни причом към цялата работа. Само искам да завърша нещо и след това ще така отговоря на другите въпроси. Този договор, който е безкрайно облагодетелстващ, този, който прави приватизацията с тези клаузи, плащаш 10, вземаш цялото нещо, барабар с нещата пари по сметка, активи и други неща. На тях им се е видял твърде тежък. И на 7 септември се подписва първото допълнително споразумение анекс, което започва да го наречем така директно девалвация на този и без друго много благоприятен за купувача договор. Изменя се член 4, с който се оказва, че вече 70% от цената по член 3 може да бъде платена чрез всякакви видове платежни средства. Тоест тук вече не се загатва, че ще влязат в ход компенсаторките. На 14 октомври 1999 година се подписва второ допълнително споразумение, с което се изменя член 14 от договора и поети ангажимент от ремедето, освен, нали, че трябва да плати 700 000, то поема ангажимент да инвестира, нали, което е различно, да инвестира 700 000 щатски долара, този член от договора вече се променя от 700 на 600 000. Тоест, с 100 000 се облегчават в инвестицията, която трябва да направят. Но и това им се вижда малко. И в края на годината на 16 декември, член 14, купувачът се задължава да направи инвестиции в дружеството, вече на обща стойност едва 300 000 щатски долара. От 700 на 300. Така и не дава, един долар не са внесени от тия. И аз сега, инвестиционните... Понеже госпожа Нинова отсъства в студиото, ще се опитам да я адвокатствам. Дали? Какво лошо има в компенсаторките и доколкото разбрах, такива са правилата на времето. Вижте, така се работи. 97-ма година наистина беше направена промяна в закона за приватизация, с който се беше позволено да се купува с компенсаторки. И от тази гледна точка аз искам да направя нещо
което трябва да се изясни. Много често и самата Нинова казва, бе, има ли нещо, давайте го там на прокуратурата. Mm-hmm. Госпожа Нинова, вие сте политик. Вие сте политик на лява партия, на много бедни хора. Вие сте политик на партии, на избиратели, избрани сте от хора, които очакват социална справедливост. Да разбираме ли, че вие оправдавате бандитската приватизация в края на 90-те години, когато сте успяли да се облагодетелствате от нея, а днес всъщност пеете арията на позора, като говорите неистини по отношение на детайлите за нейното участие. Нека да кажем и това, че може нещо да не е незаконно, но то е морално укоримо. Най-малко е морално укоримо, защото участието в РМД беше само за избрани хора от СДС. За близки до най-най-висшия слой. Защото тук става дума наистина за външно-търговска фирма, за една от 10-те, които са работили на печалба и една от фирмите, които според мен са имали и друго предназначение. Кое е морално укоримото в компенсаторките? Само да обясните, морално защото укоримото... има и хора, които може би не си спомнете. Mm-hmm. Тъй наречените компенсаторни записи бяха финансови инструменти, които бяха дадени на разположение на областните управители и те даваха възможност на определени избрани хора да купуват от тях, формално казано, и с тях да участват в приватизацията. Компенсаторката представляваше един лист хартия, който с него можеш да купиш актив за 1 лев, а в същото време заплащаш между 10 и 12 стотинки. Uh-huh. За... Купуваш си хляб за 1 лев, но плащаш 10 стотинки. Али така да го обясня. Но трябва да си... Това бяха само избрани хора. Тоест не всеки можеше да приватизира. И, за това, и да когато... се върнем и на този въпрос. Не е ли прекалено все пак малка цената на Техно Импекс с оглед на активите, които изброихте, че притежава? Малко почва да ми прилича като, примерно, БГА Балкан, продаваш го на цената един джип, а в същото време той има сгради, които са в чужбина, които са изключително по-голяма стойност от 150 хиляди долара. Да. Може да си върнеш тия 150 хиляди долара, като продаш, примерно, някаква сграда в чужбина, която притежава на БГА Балкан. Правя, нали... Има такава връзка. Според мен... Струва ми се прекалено ниска цената. Сега те цената... са били, нали, не може да се върне назад с машина на времето, да видим какво се случило. Те изборяват активи за милиони и изведнъж не отговаря цената. Как се прави приватизация в нормалните белите държави? Мога да ми дай още един пример. Купуваш банка за 2 милиона, а тя в клоновете си по местата има повече пари. Ами, Булбанк визирате, само че там числата са други. Купена за малко над 200, пък само в трезорите имаше 300. Да. За годината печалба. Това също е една сделка. Да, не мога да разбера логиката на това нещо. Ами, логиката е, според мен, е много лесно обяснима. Правенето на приватизация трябваше да изпълни политическа цел. То трябваше, и това е казвано нееднократно от хора, които примерно в Русия направиха приватизацията. Александър Бошков, който беше представител на част от външните кръгове, които наложиха този модел на приватизация, го каза в едно интервю. Дайте ми 3 месеца, ще приватизирам всичко, само не ми задавайте въпроси за колко и на кого. Има го интервюто, Бог да го прости, той почина. Според мен е, в България нещата бяха направени в някаква степен, заимствайки моделите в Русия. Защото и масовата приватизация, тъй наречената ваучерна приватизация, която започна пролетта на 96-та година и която по времето на Виденов също раздаде много сериозни активи. Да не си мислим, че само Костов е приватизирал. Аз ще дам един пример. Нора Ананиева, която беше един от тримата важни 90-те години в БСП, има едно култово интервю във вестник 24 часа преди няколко години, където казва, абе, какви червени куфарчета? Ние раздавахме цели предприятия. И вярно раздаваха цели предприятия чрез холдинги и чрез масовата приватизация. Другарите оттам захлебиха много сериозно. Идва другаря Костов, който се биеше в градите, няма да ви предадем, няма да ви изоставим, и направи приватизацията по начин, по който Луканов е беше замислил. Този тип приватизация е такава приватизация. Защо тя е несправедлива? Защото поставя едни хора в привилегировано положение. Хора, които са активисти, членове на СДС или хора, които са близки до братовчерите на висока позиция във властта. Ако започна да ви изброявам назначенията братовчетските, няма да не стигне сигурно един час от онова време.
Второ, защо е несправедлива? Защото тя лишава държавата от най-важния резултат от една приватизация. Пари, които реално трябва да влязат в разположение на публичните финанси. Дали разбирате, че с компенсаторки няма как да влязат пари? Едни хора забогатяват по този начин. И третото, което е, много лошо се дискредитира самата идея за приватизация. Защото както трябва да има и държавни участия, така трябва да има и приватизирани. Когато го направиш по този начин, ти вече, ако си отвориш устата за приватизация в България, ти си никой. И се оказа така, че тези, които са участвали в тези три кита на разрушаването на приватизацията като модел, те днес излизат и те почват да ни казват кое е социално справедливо, кое е укоримо и кое не е. Не е справедливо. Според мен, да, госпожа Нинова, дължи отговор все още, изчерпателен отговор, наистина, откъде са парите за закупуване на Техноимпекс. Писа да покажа документи, така. И тя каза, не вижда нищо лошо в това. Веднъж, че не знаела. Днес каза, че били купени с компенсаторки. Тя бърка купуването на акции с изплащането на задълженията по договора, каквито вече доказах, че са били с компенсаторки. Аз за това казах изчерпателен и задоволителен отговор. Искам само нещо да добавя още, за да сме напълно наясно. Когато се прави приватизация, тя може да бъде направена чрез търг, чрез конкурс или чрез те наречените преговори с потенциални купувачи. Според статистика на Агенцията по приватизация, 8% от приватизацията е направена с търгове, около 20% е направена с конкурси и 71% преговори с потенциални купувачи. Метода на водене и правене на приватизация чрез потенциални купувачи е най, да го наречем така, пълен с корупционни възможности. Защо? Застават едни хора, потенциалните купувачи, нашите хора, с този, който ги е авторизирал за това, и те започват да водят преговори. Искам да покажа един документ, за да видите при Техноимпекс, който е приватизиран при водене на преговори с потенциални купувачи, какво се предлага. Значи, първо предлагат завишаване на размера на предложените инвестиции от 500 000 щатски долара на 700 000 щатски долара. Тоест, те предлагат да се увеличи онова, което няма да изпълнят. Нали разбирате? Инвестиционната си програма. И за сметка на това, което реално вече знаят, че няма да изпълнят, предлагат оферираната цена да падне от 850 000 на 700, която също не изпълняват. Сега, искам само да ви покажа кои са потенциалните купувачи, освен госпожа Корнелия Нинова, изпълнителен директор на Техноимпекс. С нея кой е? Господин Андрей Делчев. Това Андрей Делчев. Бащата на Димитър Делчев. На Движение България на гражданите. Да. Този човек беше в началото на 90-те години шеф на отдел правен на Министерския съвет. Човека, който вкара Меглена Кунева в голямата политика, 91-та година, привлича Киев в отдел правен на Министерския съвет. Айде сега да видим комисията, която води потенциалните разговори с потенциалния купувач. Кой е на първо място? Христо Михайловски. Кой е той? Кажете. Прословутия зет на Йордан Соколов, тогава шеф на Народното събрание, човек, който беше в бордовете на Кинтекс, беше в бордовете на маса други фирми. Тези хора са водили с Корнелия Нинова преговорите. Добре, господин Тодор, това завършим, понеже знаете, ГЕРБ и Обединени патриоти подеха инициатива за ревизия на прехода. Само, че вие само за Техноимпекс донесохте, може, да, всъщност вижда се на общия кадър, купче на документи. Като дори това не е от най-известните случаи. Той наскоро се нашумял в медиите. БГА Балкан и Кремиковци, така на това сигурно са огромни количества документи. Как ще успеят ГЕРБ и Обединени патриоти да направят ревизия на прехода? Искате ли да ви кажа как? Две години съм си прекарал лятото, пролета, есента и зимата горе на петия етаж в Агенцията по приватизация, снимайки и проучвайки тия документи. За две години сам съм проучил 70 сделки, като част от тях, като тези знаковите, които са големите, БГА Балкан, Кремиковци, Нефтохим, всяка една от тях са 60 архивни единици. Представете си да го прочетете, да го асимилирате, да извадите най-важното от него, да го наснимате с фотоапарат, за да го имате в личния си архив, когато стане пожар някога в архива. А сделките са хиляди. Сделките са над 3200 в началото, едни, че са 5200, защото има и минавали през агенцията, други са минали през министерството. Как се представяте да се случи? Какъв орган, какво нещо трябва да разследва? То е огромен брой документи. Ами не знам дали трябва да правим нов орган.
по-скоро аз бих се ангажирал като частно лице да помагам, защото тия 70 сделки, сега ако започна това, което ми е в главата, мога една по една да ви обясня всичко. С слаби места, с хора, които трябва да бъдат привикани, ела, че ми трябва, защото те са подписвали документи, мога да изтъкна някои така интересни факти. Например, бивш министър на икономиката е подписвал много интересен документ до Левон Хампарцумян, с който купувача Юнион Миниер на МДК Пирдоп е, от него е свалено задължението да инвестира стотици милиони долари в нова рафинерия за мед на базата на писмо на самия Юнион Миниер, че няма да мога да изпълня този ангажимент по договора. Ми ти като си спечелил едно предприятие с една-две клаузи, които са най-силни и после ги премахнеш и това нещо мине през правния отдел на Агенцията по приватизация, едно човече, което е било юрист тогава, пък после стана министър на икономиката, е подписало да, имат основание. Той човек не трябва ли да го викнеш, да го поразпиташ? Как така? Да, сигурно има много хора за разпитване. Огромен къртовска работа е. Аз затова казвам, че и тук поставяте много важен въпрос. Формата, по който можем да стигнем до резултативност. Защото иначе удар във въздуха няма никакъв смисъл. Хората ще кажат, тия направиха пошилка и... Но ето, показвам пак общия кадър и с това да завършим. Само един техноимпекс, колко документи има, само за това нещо. И трябва да се навлезе в детайла. Тогава става ясна мрежата, нали, логиката на... Добре, благодаря ви, господин Тодоров, да не ви задържам повече. Разбира се, каним ви отново да участвате и да говорим и за други сделки. Може и за тези, които посочихте преди малко. Много за БГА Балкан, за Кремиковци. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на Целик и ви желая приятна вечер.